И вие на депутат от ДПС Делян Пеевски, рядка гледка, смеем да кажем, и да, пред парламента, и вътре в парламента. Почти отсъствал от работа, сега ще стига специално от... за гласуването на вота. Да. Това беше един от въпросите, дали въобще ще присъства днес на вота. Ето да, там е, ръкува се с симпатизанти. Това, ако не се лъже, протеста в срещу правителството, логично, и срещу високите цени на горивата. Наши репортери в момента ще направят опит да разговарят с него. Надявам се да успеят и тогава ще ви кажем какви са неговите думи, защото рядко виждаме Делян Пеевски в какъвто и да било вид, камо ли пред Народното събрание. Господин Ганев, към вас, време ли е вече за избори? Ще се стигне ли до там? Искат ли ги хората? Вижте, дали вота на недоверие днес ще мине или няма да мине, това не променя ситуацията, че мнозинството му мнозинството, или то вече всъщност мнозинството в този му вид, не може да изкара повече от още няколко седмици, може да си купи няколко седмици или пък месец-два. Много рядко ви виждаме, сценарий... кажете и за какво сте тук. Що по-късно, моля? Да, опитахме се да зададем въпрос на Делян Пеевски, той ги игнорира, така че поне на този етап не знаем как да си обясним появата му пред Народното събрание, освен, разбира се, желанието му да гласува.